Здравейте! Кризите ни връхлитат като вълни. Страната ни прилича на лодка в бурното море. Как да се спасим, как да доплуваме до брега? Ще ви срещна с, може би, най-подходящия човек, на който мога да задам този въпрос. Мореплавателя Дончо Папазов. Негова е репликата в началото на прехода «45 години стигат». Ще го попитам сега, 27 години след началото на промените, какво би възкликнал. Не ни пропускайте. Добър ден, ти вижонерство. Много ми е приятно да срещна един пътешественик. Обща драгост, обща драгост. Дончо Папазов е роден в София на 21 февруари 1939 година. Завършил е Висш икономически институт в София, бил е научен сътрудник. От 1970 до 1982 година е ръководител на програмата «Планктон», провеждана под егидата на Междуправителствената комисия по океанография на ЮНЕСКО, Българска академия на науките и вестник «Орбита». През 1970 изкарва 14 дни в малка рибарска лодка в Бургаския залив, преживявайки само на зоопланктон. През 1972 година пресича заедно с съпругата си Юлия Гурковска Черно море от Варна до Сочи с корабна спасителна лодка. За 26 дни отслабва 12 кг. През 1974 година двамата прекосяват Атлантика с корабна спасителна лодка с платна от Гибралтар до Куба. След 64 дни диета с планктон отслабва 18 кг. През 1976 година отново с корабна спасителна лодка с платна и с Юлия преплават в Тихия океан от Лима, Перу до Сува, остров Фиджи. За 100 дни отслабва 26 кг. Експериментира възможностите за оцеляване на корабокрушенци. Дончо Папазов и Юлия са изкарали най-дълго време в света на борда на спасителна лодка, 191 дни, и са изминали най-много морски мили, 14 000. През зимата на 1978 е шпикер на яхтата Тивия и прави обиколка на Европа от Балтийско до Черно море. На борда са Юлия и 5-годишната им дъщеря, както и телевизионен екип. От 1979 до 1981 година, заедно с Юлия и малката Яна правят обиколка на света по маршрута Созопол, Средиземно море, Гибралтар, Панама, Торесов проток, Нос, Добра надежда, Бразилия, Гибралтар, Созопол. Изминават 42 000 морски мили за 777 дни. През 1988 година на борда на яхтата Тивия обикаля света сам, без спиране по невъзможния път, винаги на юг от тревящите 40 градуса. Преминава през Нос Хорн на 30 май в разгара на южната зима и се записва в историята като първия човек, обиколил света по невъзможния път без спиране. Бил е депутат в 36-тото Народно събрание и заместник-председател на Съюза на българските журналисти. Автор е на 4 книги. А на път, ако го видите, не е тъй хубаво, както дома. Яна, малко трудно мога да ви срещна. Между другото, имате много артистична къща. Според мен е не толкова артистична, колкото колекционерска и... с моите страсти към резба, към икони, към джазвета, към разни работи. За джазветата след това ще ви питам, но всички тези маски, знаци от вашите пътувания ли са? Да, една част. От това други са ми давали приятели, трети съм купувал, но по-голямата част, примерно, той е тотем е от това, тази, която е много хубава. Този тотем откъде е? Да. Той е от Фиджи. Това е от Нова Гвинея и е на гроб. Така седи. Това е като котва, забива се в това. Това също е, ако го виждате, е от Нова Гвинея и е удивително. Е не е за туристи, е автентично напълно. Как се живее сред толкова много образи, толкова много маски, символи? Ми не ме смазва. От време на време, като се замисля за нещо, ги гледам, не винаги. Донасят ви спомени? Общо взето човек свиква. Аз не заради спомените, ами мисля, че на един дом човек не се втрещва в нещата, които има. Те създават атмосфера, която му влияе. Много е интересно. Тук ли си пиете кафето? И кафе, и ракия. Да. Не и ракия. Аз обичам вино.
вечеря ми ядем, но на ней са издълбани на ръка сурени от Корана. Всичкото това е на ръка правено, ако го виждате. Да, вижда се. Вие сте бухемът, който може да яде планктон седмици наред. Който е ял планктон. Сега не мога вече, но мога с такива да си чупя лешници и орехи. Изключително българска къща с тези типични родопски... И резба, и това. Много-много обичам. Ходя по разни музеи, чета книги за тая работа, както са пътни. Господин Папазов, в момента България прилича на едно бурно, лодка в бурно море. Кризите ни връхлитат като вълни. Може би вие знаете какво трябва да се направи, какво може да се направи? Най-хубавият начин, ако бурята не е много силна и ураган, лодката да има платно, и на руля да има човек. На нас не трябва човек на руля, който хем да бъде смел, хем опитен, хем да знае на къде води България. А какво му трябва? Кураж, смелост, да познава ситуацията, да познава лодката? Просто да знае, че България плава по своя невъзможен път. И трябва не само, че има не само попътни, но и насрещни ветрове. И не му трябва само познание, но и дълбока мисъл и усет за бъдещето. И да не мисли за първите две години, а да мисли за по-напред. На нас много-много отдавна ни липсват политици, които могат да мислят повече от един мандат напред. България в момента плава по своя невъзможен път, го казва човек, който наистина е минал по невъзможния път, по невъзможния маршрут. От кога ние плаваме по този невъзможен път? От началото на прехода ли? Слава Богу, от началото на прехода плаваме, защото преди това не плавахме, а наводиха и дърпаха на където си искат. Имам предвид Братския съветски съюз. България въобще не плаваше, а беше дърпана и завлачвана. Но 27 години да плаваш по невъзможния път, не е ли множко? Да сте видяли някъде демокрацията да е станала за 4 години? Винаги трябва. Дори в Чехия и в Унгария, вижте какво става в Унгария с Орбан. Дори в Чехия и в Унгария, които са имали демокрация много преди нас, и много по-друго историческо развитие. И там не става така лесно нещата. Просто не става да... Много лесно за мен и за демокрацията може би най-силното е. Закони се променят лесно. Хармонизират се, както, колкото и смешно да звучих закони. Но гражданския усет, стремежа да протестираш, ако ти се нарушат права, те ще бъдат и след 150 години нарушаване. Това е най-важното, да имаме гражданското съзнание. Така както и ще има протести екологически след 2 века. Това са вечни теми. 1990 година вие сте член на Националния съвет на СДС. Координационния съвет на СДС. Но тогава вие принадлежите към Демократическата партия. Това е всъщност една от първите, най-старите партии в България. Да, да, и баща ми е бил от Демократическата партия. Да. Това е партията на Петко Каравелов, партията на Александър Малинов. Защо обаче днес тези стари партии изчезнаха? Защо днес се създават някакви нови проекти, десни, които не могат да минат и 2% бариера? Въпросът е много сложен за обяснение. Едно от най-простите обяснения, защото в СДС
се появиха политици, които искаха да го направят една партия. В СДС имаше и социал-демократи, какъвто беше Дертлиев, и демократи, и либерали, и всякакви. И го направиха една партия. Много от тези партии, които имаха исторически минало и усет за такова, се отдръпнаха. След това просто не можаха да намерят място. След 90-та година вие влязохте в политиката, в СДС бяхте депутат. Юлия Гурковска пък стана началник на кабинета на доктор Желю Желев, да, на президентски кабинет. Да. Може ли да се каже, че политиката ви раздели, а преди това морето ви събираше? Разбира се, че до някъде се отрази, защото към Желю, ви знаете цялата история. Ние седесарите, след като стана президент и след като направи към Филип тези работи, имахме малко по-различно отношение. Но не е това единствената причина. Просто няма нищо вечно на този свят. Дори социализма не се оказа вечен. Дори и любовта. И с любовта същото. Когато човек е бил много влюбен и много обичал, то е амбициозен и му се иска все така да бъде. Вие сте роден в София. Да. Завършил сте Висшия икономически институт. Да. Ваш прапрадядо е един от... има първата фирма за производство на розово, да, масло в Казанлък. Вие в момента седите на кресло, което е оставено от този дядо. Да. Голям спомен ми е. Работил сте като научен сътрудник дълги години. Да. Как се озовахте в океана? Дори като шеф на секция съм работил по икономика, по организация на производството. Изглежда, че той ми е дошъл отгоре, както дарбата на цигуларя. Не може да обясни как му идва. Аз бях от най-малките. На 4-5 години ме научиха да плувам спасителите във Варна, защото им харесах по някакъв начин. С това съм от първите леко водолази. Имах и дълго време рекорд на гмуркане. С това един мой колега в института, когато бях икономист, от Бургас, ми каза, че си направили лодка моторна и я продавали. И аз го накарах да ми я скицира, той ми я скицира. Аз изтеглих парите, които имах за вноска за апартамент и купих лодката заедно с джуто. И взех да се зверя какво да я правя. Смисъл. Аз знаех какво може, но ми се искаше нещо да измисля с нея и измислих програмата в Планктон. След това ми станах шеф вестник Орбита, след и Академията на науките, след това ЮНЕСКО. Дори имах възможност да дигам знамето на ООН, което никога не съм дигал. Добре, експедицията... След това между правителствената комисия по кинография и започнаха експедициите. И... Експедицията Планктон, да, ваша идея ли беше или на БАН? Не, чисто моя идея. Чисто ваша идея? Да. Да ядете планктон, за да покажете издръжливост. Да ядем, да изследваме замърсявания. Тя беше много сложна. Психофизиологически всичкото беше мое, но участваха други. Аз не съм специалист и не съм учен в никое, нито една от те области. И добре, че имаше учени, които страшно съвестно работиха. Но идеята беше моя. 1970-та започвате първата експедиция, която две седмици ядете планктон само. Да. Той какъв вкус има? Отвратителен. Отвратителен. Да, няма българска дума. Бурдак има една руска, която е. Но не се отказахте? Не. Не, аз тогава започвах. Четох спомени на ваши приятели, които казват, ние край брега с рибка, с вкусни неща, а той вътре в морето сладката и да е планктон, не се мъчи. Така ли беше? Да. Измъчвахте се?
Моето мнение за измъчването и за страха е много по-различно. Човек има воля и той може да гледа на измъчването по различен начин. Колкото и да те будат, колкото и дълго да те будат с кърфица в бедрото, ти няма да свикнеш. Болката ще има, но ти можеш да я преодоляваш с волята си и съзнанието си. И затова едни могат, други не могат. След промените вкусвала ли сте планктон? Не. Аз мислех, че сега ще ме почерпите. За жалост никой не се е сетил да прави конфитюр, както от смокин от планктон. Но до година ще направи и ще го почерпи. Как тези проучвания с планктона помогнаха на науката? Това са малки тухлички, които добавят нещо към сградата на науката. Общо взето планктона като биомаса е повече, няколко пъти повече от всичко живо на сушата и във водата. То е основата на хранителната верига. И ако човек го доби, примерно една риба по-голяма, и след като яде по-малки риби, за да нададе 1 килограм, трябва да изяде 10 килограма малки риби. Ако ние можем да ползваме планктона, което е в началото, ние имаме огромен ресурс. А планктон ползват, например, северния крил. Това са ръкообразен планктон, макро. Планктон се казва. И се, да, аз ви говоря за зоон, но има и фитопланктон. По време на вашето пътуване по невъзможния път, два пъти се обръща вашата лодка. Да. И вие правите курбан, вашата яхта. И вие правите курбан. Да. Толкова ли беше страшно тогава? Това е най-страшното. В мореплаването да ти се обърне яхтата и то за две неща. Първо, че може да се счупи мачтата. Аз бях на хиляди мили от брега, между айсбергите в Южния ледовит океан, където не могат да ме спасят. Второто е да поеме вода и да потъне. Слава Богу, не ми се счупи мачтата и пое вода, но аз за няколко часа, не си спомням за колко упорит труд, успях да изхвърля водата. И успях да счупим с ветровото управление, разни аварии имах. Краспица е това, което разтяга мачтата. Стойките отпред се огънаха и счупиха. Стойките около мачтата се счупиха. Удара беше страхотен, вълните бяха 20 метра. 20 метра да, вълна. Но успях да се оправя и втория път успях. И точно тогава аз се сетих за Ванга, като отидах при нея като студент, ненадейно за себе си отидах в Петрич. Излезе сестра и каза да влезе Дончо по-бързо. Аз ахнах, влязах вътре и Ванга каза, че ме чакала от 3 месеца, да съм седял до нея, успокояваме. Седях една седмица, живях в тях една седмица. Тя гледа аз седа до нея и ми каза, че съм белязан от Бога, каквото почва да завърша добре. Разбира се, частично е права, но много неща ми завършва добре, а има, както всеки има, изгърмяли мечти. Всички плавания са ви успешни. Да. Тя дума не ми каза за плавания. Тя не ви ли каза тогава за тези 20 метрови вълни, които ви чакат? Не ми каза нищо за море и плаване. Аз не я питах нищо и не знаех, че ще плавам тогава. Бях още студент. Единството, което ми каза, да се раздела с тая балерина, защото не е за мене. Но вие сте плавали с чупена мачта. Имате и такъв случай? Да. Със спасителна лодка. Това не беше ли опасно? Твърде опасно? Много. Те не вярвах, докато не видяха мачтата. За една
е такава тръба алуминия. Минахме, мисля, 3000 или повече мили. Почти от Южна Америка до Таити. 4000, може би, малко мили. Все едно. Защо всички ваши лодки се наричат Джо? Защото вие с Юлия се запознавате 68 и сте много влюбен в нея. Да, защото... И наричате всички лодки на нея. Защото на Юлия, не прякора, името ѝ беше Джо. И аз като много влюбен и по традиция се кръщава лодка на любимо момиче или на дъщеря, и, а ние нямахме дете тогава, Джо и след това Джо 1, Джо 2 и така нататък. Джо 3, Джо 4. До яхтата Тивия, която беше собственост на телевизията, Иван Славков, който толкова много ни е помагал, е кръсти Тивия и се оказа, че без да знае то от телевизия Тивия, че едно от дъщерите на Посейдон се казва Тивия. Може би е знал. Щеше да ми каже. Разкажете за това околосветско пътешествие с Юлия и с вашата дъщеря. С кое? Околосветското пътуване. С Юлия и с вашата дъщеря Яна, която на практика първи клас кара на... На лодката, яхтата. То беше много трудно за организиране, покрай това, че искахме да вземем Яна. Обявиха, че дете убийство, че не може едно 5-годишно дете да плава с яхта, защото е риск. 2 години. 2 години, риск и така нататък. И не искаха да го пуснат. И беше много странно как Яна дойде в... Ние обиколихме вся на Европа, но как стана това? Идва Джуто в Полша, за да тръгвам, и екип по телевизията да наснима. Отиват на летището. На летището нямаше или не е имало камери толкова много, колкото сега. Гише, искат им паспорти, те дават лека суматоха, Яна минава без да я видят. Качвате на самолета. Това слиза в Полша, по същия начин минава и идва. И тръгваме ние от Полша за обиколка на Европа зимата. Тоест Яна избягала от социалистическата власт. Да. Незаконно. А ние тръгваме от Европа, не докараха Тивия, защото поискаха 50 000 долара да я докарат. А Тивия струваше 60 и няколко хиляди рубли, което нонсенс, нервния рубла. Това, и аз отидах при Иван Славков и му казах: Иване, дай ми да се избера от телевизията оператори, ще докараме Тивия, то беше и зимата това, и ще снимаме 12 филма. И снимахме 12 филма, докато я докарахме. Как да е? Яна идва в Полша, ние тръгваме, искат ни паспортите, ние ги даваме и виката: няма е Яна записана, как ще тръгне с вас? Викам: вземете се, ние тръгваме да изпълняваме задачи. А как така? И аз ощипах Яна зверски. Яна ревна, викаме: ето ви я, на ваша отговорност, ни тръгваме, и накрая пуснаха. И минахме Европа зимата, пристигнахме с нея в България и явно вече можеше да тръгне. То беше голямо премежение. Първо аз се върнах в България, защото постъпи донос от министъра на транспорта и от някакви шефове морски, че не може да се обиколи с яхта през зимата. И има разлика между плаване с спасителна лодка и яхта. И трябва да бъде спрено, и ме повикаха. И да се върнем. И тогава Соня Бакиш и Иван Славков гарантираха и се разтърчаха и не дадаха разрешение, и аз се върнах в Полша. За да може да тръгнете. За да можем да тръгнем. След това вече, като се върнахме, Яна беше мореплавател.
Добре, но все пак с Юлия в един момент не си ли казахте, ами ако се случи нещо, в което не можем да се справим, това дете наистина... Много пъти си го казахме и много внимавахме. Непрекъснато я наблюдавахме, което беше много, много странно. Тя не трябва да усети, за да, не, да няма комплекс. Примерно, като имаше големи вълни, да не се оплаши. Аз се карах да избира коя вълна е царица, най-голямата, с най-много пяна. И дали ще познае, като познае ръкопляска ми. Тя за да се радва на вълните. Ако бяхме по друг начин, щеше да има комплекс от вълни от море. Тя и до сега умира за море, само за море. Да, тя казва в една книга, нямаше да им простя, ако бяха тръгнали без мен. Да. Все пак тя е на 6-7 години. Ми, изглежда, че и на Джуто, и на мене ни върви да поемаме рискове. И се справяме с тях. Коя е най-страшната буря, която преживяхте с Яна? Аз не помня страшни. Може би пред нож добра надежда. Там са вълни убийци, се казват. Дигат се големи вълни и беше доста тежко. Вълни убийци? Да. Колко високи? Ами аз, според мен, бяха толкова високи, че огромни кораби не ги виждаш като хлопнат вътре. А как тази яхта успява? Първо, яхтата е доста стабилна. Тя има кил, която е, за разлика от спасителната лодка, я държи в равновесие. Затова, като се обърнах, тя се връща в изправено. Второ, много важно е кой управлява, за да успее. Вие преди да тръгнете си правите операция на апендиксите и вадите и на Яна апендикс. Да, да. Това ли беше най-страшното? Не. Какво страшно? Най-големия риск, който може да ви се случи. И Джуто, и Яна, аз и преди това си бях махнал сливиците здрави, за да не ми стане. Представете ли си, в открито море, никаква връзка, Яна да и се възпали апендикса. И да... Какво можеш да направиш? По-хубо да го махнеш. Ами ако да е заболи зъб, тогава какво ще направите? Моля? Ако е заболи зъб. Ми, ако трябва, ще го извадя, както се учих да бие инжекции всеки от нас и сам да си правя, ако трябва. Общо взето на брега човек мисли за най-лошото и това е майстор Лок. Аз дори правих пертови графици, не знам какво, и оценявах рисковите. Но в морето ти трябва да... Страха за мене не е лошо, паниката е лошо. Страха, дори ако ти се опасяваш от нещо, то те кара да бъдеш по-предвидлив и да взимаш добрите решения. Но паниката, и слава Богу, в български език имаме нюанси в това, е лошото. Да, въпрос е да не се паникьосиш. Тогава не можеш да мислиш както трябва. Много интересно ми беше да разбера, че Яна на практика минава първи клас на яхтата, има ваканции, докато плавате? Те са задължителни, като сме на брега, естествено ваканции, защото кое дете ще идва на яхтата да учи. Но ние научихме и тя тук издържа. Изпитаха е, сега доколко издържала, мина във втори клас, но можеше да чете и да смята. Вярно ли, че на лодката сте имали и котка? На яхтата имахме две котки и двете имат много странна съдба. Първата котка, която я взехме, заради Яна, защото да ни доскучаем, да има с какво да си играе, беше едно безкрайно приятно коте, което всички го обикнахме, но като дойде лошо време, се оказа, че него го хваща морска болест. Ти котето умря. И ние го погребахме в морето. Много тъжна история беше. На Яна още по-тъжна. И след това взехме още едно коте.
По време на плаването? На някъде, където спряхме. И това става на Куковите острови, където няма и котки. И всички тяхнаха по котката и накрая ни откраднаха. Нищо друго, лодката, яхтата седи, никога отключена. Аз не мога да заключвам, защото съм разпилян цял живот. Единството, което дигнаха, беше котката. Когато срещнете кит в океана? Няколко пъти съм нещо. Как се държите? Бягате от него? Как да бягам? Той е по-бърз от нас. Неприятни са кашалотите, защото им миришат устата. Страхотно много. Отвратително. И се доближаваха много близо до нас. Аз имам една история много, от която се оплашихме много. Края на със спасителната лодка през Тихия океан, малко преди Фиджи. Джуто управлява лодката, аз гледам да не се покаже риф нещо и да се блъснем отпред. И виждам един кит се дига, ама като древна гръцка колона на опашката си и пада близо до лодката, просто вода да залива от вълните и пак и се оказа, че тук има една огромна рана и е побеснял, може да падне върху лодката. Слава Богу, не падна. Няколко минути, които ми се видяха много повече, се дига нагоре и си замина. 1-2 часа след това приключихме експедицията. Експедицията от Нос Хорн я приключвате на 13 юни, 13 часа и 13 минути. А сега за 13 минути аз се забавих. Да, за да вие стана... малко сте изчакали да дойде 13 минути. Да. Но 13 юли беше съвпадение. Фаталист ли сте? Не. Не, но ми е много хубаво. Мен, ако съм фаталист, няма да заложа на фатално число. Дори съм тръгвал и на заден ход, което минава за плаване е много лошо. Когато тръгваш, да тръгнеш на заден ход. Или да имаш цветя на съда, на кораба, на яхтата, минава да е добро, имал съм и цветя и това. Дори на времето жена на лодката не е било добро. А вие с две жени? Да. Знаете ли колко много българи тогава следяха вашето плаване? Да, и така изпитваха една много голяма гордост. Знам. Че българи са в състояние да постигнат... Знам и за мен е, това е било една от големите отговорности. Да не ги разочаровам. Не само това, но ние много години бяхме и най-писаните българи в чуждия печат. Но все пак, усещал ли сте гърба на държавата в този момент? Страхотно много. И то в добрия смисъл. Тогава беше немислимо от България без гърба на държавата да тръгнеш. Аз съм сигурен, че ако живеех на Запад, след първата експедиция и първата книга, която издам, и филмите, аз снимах с камера 16 мм, които се продаваха в много страни, щех да има възможност да си стегна експедицията, но ние живеехме в соцбългария. И без държавата не можех нищо да направя. Но това е важно. И не само това, но много хора рискуваха кариерата си. И името си, що те заложиха на нас от доверие. Ви представа нямате колко много това ме е стимулирало аз да не направя грешка някаква и това. Дето ме питаха и толкова много са ме питали, що не избяга. Как ще избягам да предам хора, които са ми помагали? Все си мисля, че и днес, ако тръгне някой по вашия път, има нужда от гърба на държавата. Самичък българин в бурния океан едва ли може да оцелее? За мен лично това, че толкова хора ми вярваха, ми беше един от най-големите стимули. 89-та на практика приключват вашите плавания? Да. Защо? Защото дойде промяната или вече нямахте други мечти? Мечти човек винаги има и това е най-хубавото.
първо, защото никой не може да ти ги успори, като мечтаеш и може да ти е радостно. Второ, те те стимулират и да почнеш да правиш. Но аз минах 50-те години, а това се иска крайно много усилия за експедиции в екстремни с яхта. Без да ям планктон, имайки храна на последната обиколката по невъзможния път, аз ослабнах 36 кила. 88 година да, правите този. Да, и бях на 50 години тогава. И много добре си дадах сметка, че просто не е редно. Мога да направя гаф, да провал да направя. И човек трябва да знае кога да се откаже. Казва, че е ваша репликата в началото на прехода 45 години стигат. То не е сега, реплика. Днес... Да, то се превърна в песен накрая. Аз бях зам-председател на Централния избирателен щаб и Фотето, професор Фотев, измисли „Времето е наше“, а аз 45 години стигат. Сега, 27 години след началото на прехода, какво бихте казал, какво бихте измислил? Никакъв случай, че 27 години стигат, защото ще бъде повторение. Българина да има високо гражданско съзнание, оптимизъм и да знае, че не всичко става от само себе си, а на политиците да се занимават с икономиката на България. Не можем ние да живеем от подаяния. Аз благодаря за този разговор. Много интересен събеседник сте, но по традиция винаги накрая моля моя събеседник да зададе последния въпрос. Вие кого искате да попитате и какво? Ами цялата политическа класа ще я попитам до кога ще мислят 4 години напред. До кога ще изпълняват петилетката за 4 години, а няма да имат стратегия за по-дълго време.